Абе, шматка, на мен ли ще ми тръгваш така, бе? Шматка. Я малко по-сериозно. Как? Говори като ти казваме. Говори ми, бе. Първо, второ, трето предупреждение, четвърто, пето. Отговаряй ми да не се агресираме, приятела. Отговаряй, бе. Отговаряй, бе. Отговаряй, ти казвам. Ари, бе. Само да ни поводявам. Само да ни поводявам, приятел. Само да ни поводявам. Само да ни поводявам, копеле. Хубаво, малко стърго. Само да ни поводявам. Само да ни поводявам. Какъв е то отрова, бе? Некъв е то отрова. Само да ни поводявам, брат. И що блъскаш сега? Какво правите, господин? А? Какво правите? Какво правите? Какво не сме? Нищо е от привличах се. Много си грозен. И ти си грозен, брат. Ще се пробваме, или? Ще се пробваме. Или те е страх. Само ми каза и стата почна. И нещо намели, бе, намели, бе, намели, бе, мама ти, деба. Паднали, бе, мършо. Паднали, бе. Куда ви е бавта, ти махте отправи, бе. Хайди, залагай сега. Извинявай се, защото ти помогна. Извинявай се, защото ти помогна. Здравейте, господин механик, ако може Здравейте. тоник на тира. Вие трябва да си поръчате тунинга, господине. Откъде си го поръчам? Елате сега ще ви обясня. Много е лесно. Вие на мен не говорите, я? Влезете в тира. Моля? Да, влезам в тира после. Сега трябва да ви излезе малко, ако мръднете назад, да кликнете му с коле. Това не става. Това е от Минете малко туистата, назад. бе, Абсолютно го не става. Не моля го тонинга, да. Баче, това, той е потегнал и от туицата, зет. Не бе, аз си го купих току-що, бе. Колко струва? 15 000 в кардиора. Що? Нещо проблем имаш сега, бе? Не, по-ще хубаво си купа 5. Ема така. Чакай, я какъв багаж такива това Принесох чудо. го от крана хотелин циган. Чай малко, искам да пробвам. Принесох го от крана Я ми дай хотелин циган, ма той ми каза таковата. Той ми каза да го вземем безплатно и аз викам, вземам го и така. Братле, ела дай ключ на клешка. За провайки го. Как ще без капаларки игра? Къде е колечката? Койкче? Няма да стане. Кой няма да стане? Не може да се тунингова. Аз искам да се тунингове, ние ще се оплача от шефове. М? Ще се оплача от шефове, ако не се тунингове. Честно ви го казвам. Ами аз не мога. Това не е Аз адекватно. не мога да направя нищо по въпроса, господине. Ма това не е адекватно според мен от ваша страна. Ето го шефа, може да се Ето, оплачете шефа. от нас и от двамата, няма Искам проблем. да се оплача проблема? от двамата ви служители, не иска да ми тунинговат това според мен не е адекватно поведение към тях. Така, господине, системата на Защо работа е си толкова следната. голям, моля питам? После ще го обсъдим това. А, Системата е зала. следната. Да. Влизате в клетката, изваждате си менюто, тунинговате си каквото и да е, правите Ама те вика, че поръчка. не мога да го тунинговам изобщо. Аз дам Да, да 20 погледна. 000 лева за него. Това според мен е неадекватно. Пазете се само да не стане някой бела. Добре, Дай му ключова. Аз ли? Да. Как? Сега ще ти покажа, ще си го намисля. Дай. Чакай. Чакам, аз да никъде не бързам. Виждаш ли?
Да, да. Като ти казвам, момче, ще спираш! Ще спираш, момче! Ти ще запоръча, го се поръча. Само мен няма Горе да ръцете! спирам, само мен няма да спирам. Грешен човек ще стане да спирам. Аре, момци, другия път много разайче. Окей. Какво правиш, живот? Нали, колеги? Какво правиш, Ще буташ бе? нарочно. Господа, какво ще се заложим? Моля? Ти колега ли си изобщо? бе? Да, аз съм. Приключи, като разказвам. Как се Я влезни казваш? в радио тогава. Влезни в радио. Съм добро радио. Не, влезни в едно. Аз съм Не, трябва, ако си не обера, трябва да влезеш на нашето радио. ще влезем след малко описан. Господа, какво ще се заложим? Ами, това е бомба, но да, за бомбата искаме път надясно. Като гасно ли искаш? Да, с престрелка на Хюмейн. Добре. Абе, където е райфъл, бе? Трябва. Абе, ладно. Да бе, трябва да влезеш в радио. Да. Виж, трябва да си в радио, първо не мога да си ми дрих на побера. Може да е драгона. Е, ти не си в полиса, според мен, изобщо. Давайте според, давайте да направя да спомня. Как се казваш? Петро се казваш. Повтаря да повтаря. Давайте колеги. Ти не делиш на Ти нещо ме ли казах, че слезе бързо, бе? Слезе бързо, бе. Съм казал. Ти нещо ме ли казал да е, бе? Прибирай го този пистолет, прибирай го този пистолет и ми се качи на колата, ще направя мафия. Аз съм Качвай се, не се опискавай, качвай се. Добре. В момента набивам изварен да услужиш, бе. Така, почваме се изпита. Аз казвам Киро Иванов, приятно не. Ако може да се представиш ти да ми кажеш какво мога да помогнеш за мафията и Кристи и Славик и добри чатове. Еми, нищо мога да правя, няма мога да помогна с нищо, може да ме върнеш там, няма си мафия отвиждана. Примерно, защо не би станал мафия? Примерно, сега аз няма Какво? такава сила, сега ти кажеш няма такава. Примерно, защо не си станеш мафия и така нататък. Защото вече съм в мафия. Чакай. Вече съм в мафия. Да, го сега тук ще го оставам, пожелавам велика работа и ще ходим какво. Ай, чуваме се и така. Откачен! Господин полицай, Гошел е напуска терена. случайно да оценка какво стана полицай? Няма как да станеш полицай след тази случка, тръгвай. Добре се нас. Добре, че знаете ли за какво изпирам? Добре, карай към реплики. О! Какво правиш, бе? Принципно мога да стана медик, да? Еми, ще кандидатствате и ще станат. Добре, не може да стиви просто, защото много ми стана. Не знам къде са, не мога да ги извикам. Напред нещо по-бързо, моля се. Ще се опочна на Му опачете се, ако искате на армейския пъп, какво ма вълнува мене? Сте ли медики, да? Не съм. Той пише амбуланса на кола. Само амбуланс не пише. Ай, довиждане. Добре, Господин, ви какъв сте ми, господин? Аз съм госпожа. Тарикат, бе? Не, спрашай ли се, да? Я тръгни, бе, тръгни. Спокойно. Аз съм спокойно.
Преди малко ме дразни. Ма я не мога. Има ли някакъв проблем? Само нещо има някакъв проблем. Какво? Има ли някакъв проблем, че така да ме гони си мордера? Има да блъскаш, ма мен и колегите блъскаш. Аз съм полицай Иванко, ти бивши командант, ще гарте една шоса. Искаш след малко да те оставя на място. Ти за някаква важна ли се заеда? Аре, довиждане, чувам ми се до утре. Дай да виждам. Аре бе, брат, ще идваш ли или? Идвам магитроля, брат, ама са някакви много малми, брат, често ти отнемам. Има бамдаха, брат! Манячи, веш ли са? Какво правите, бе? Какво ставам, че да? Дръпнете се, направете място. Направете ми. Цялото това някой на мен говори. Цялото това някой наръгани тотално от тук цял време, не мога да ръка. Аз бях също свидетелка цял време. Вие полицаи ли сте, бе? Медици сме, бе. Едно прилича на полицейско, бе. Това е полицейско, обаче. Виж, прочи какво пише. Това не е ли полицейско? Така ме да. Той това малко прилича полицейско. Това не е ли полицейско? Я прочи какво пише, де. Не мога чета. Tactical Emergency Medical Services. Това на отбра, това друго. Не е као, добре. Господин полицай, моля да направите полицай. Ти ли искаш ставаш ли полицай? Паднаха ли ти зъбите, бе? Ето, Братята Роби, да се занимава. Ти носи умрел, бе. Ето. Господин полицай, в такъв случай направите ли Види го, е. Види ли си записа, добре? А медици, бе. Я знам Аз съм какво, директор. обяснете колегите ви тук да говори, да. Колеги, бе. Баци, подай сигнал в полицията. В момента има към 5-6 полицая. Да, да, ама ние са медици, брат. Пиши на тук на момчето, дето е легнала една фактура за 2000. Става направо за общия. 1000 ще му пиша, бе. 1000. Направо за общия проблема. Не. Може би на теб да ти пишем. Моля? Може би на теб да ти напишем една фактура. Да. А сега, как се казва? Как се казва загиналия? Това се казва Сена Сена. Сен Мангален. Сега Сена ще използвате с това езика. Да, платен си. Сега на мен ми ръцете фактура, види. Лети ли си? Абе. Не, това си намисли поводите си Максимин, Макселен. Давай ми сега 100 000 първо. 100 000, 1000 писа, бе. Получавам. Тега, бе. Първо бе от Евгения. Давай ми 100 000. 100 000 таковата тебе, бе. Сърдим ли са? Ма идейте така, господин, идейте. Само идейте са бих си, защото просто не се агресирам. Да, спокой се малко. Я без Пиши му фактура. Айде, господин, трябва да ви трябва някаква помощ. Трябва да ви трябва някаква помощ, бе. Не, супер съм. Окей. Остатъка не може да вземеш. Господин, заклещи ми са мотора. Сега видиш ли го плащаш, бе? Господин, заклещи ми са мотора. Тук ма да се заклещи мотора, тук ми се... Няма проблем. Това не е това, потом се агресирам. Първо бе отрежение.
второ. Не, Добър ден. то се правите на удара. Що? Какво трябва да стане? Не говориш малко. Да се по-жив. Какво искаш от мене, бе, вата? Аре, беги от... Нещо на мен не това нещо. Много три нещо ще взема. Не, само ще говоря. Ще се пробваме. Какво викаш? Ще се пробваме. Айде, пускай се. Играйте на честно, че. Ще играйте на честно. Така най-готин култ. Матуа. Нещо ме казала. Матуа. Само ли по себе? Момче, само ли по себе, момче? My car just became totally vintage and beat up. Само няма да по себе. Евре, Само няма да по себе. Puta vodka že je penal. И правим може да бъде тя. Не е специално не лошо това. И ще оставам. Ако ще там бета някъде, бе. Ще там бета някъде. Брато. Не. Колко струваш поне трябва да в магазина? Нали знаеш, магиосниците не си издават тайните, точно така. Колко струваш в магазина, сериозно сега за мен. Ще някакви 20 лева. Колко струваш на Ара, покажи го един път, бе. Не, много хора се събрахте, магиосника е такъв тайн магиосник съм. Бахтал магиосник. Да ти кажа, готва с барбекю, ако ме разбираш. Опа, това не действа За обяснява. това. Това магиосник като да го респектирам за бързо. А? Какъв магиосник за какво? Говориш си някакъв магиосник нещо, да важен да се вземе. Ти магиосник ли си? Я покажи, дай. Стана ми интересно. Ти си нещо много... С много големо его, ама много малко коса. Дай покажи го пак от трик, бе, как Не, просто явно генетиката ти е изоставила малко. Без събието, бе. Прибери го, мъже! Чакай! Какво правиш, бе? Господин, извинявам се. В смисъл, моите ученяшки първа. Ами... Толкова се извиняваш, ама той няма и пъти поправката. Моля? Толкова се извиняваш, ама той няма и пъти поправката. Не се притеснявай. Може ли малко? Кой ти? Пари, може ли? Пари! Давай, може няма по накача се. Дяд, 170 ка. Качай се ти дам пари, спокойно. А така. Колко пари искаш и горе-долу? 170 ми чат. Колко хиляди да е? 1 милион. Моля? 180 милиона, какво?
170 хиляди. После един дък. Точно, брат. Моля? 180 хиляди, за колко сте хиляди? Да. За пистолет. Пистолет, не? Да. За какво ти е пистолет? Е там някакъв ефтин. Те, да. Ма ако мога ми предложиш някакъв по-хубав да ми дадеш. Да. Виж, има така една локация за правя на пари на стадион, никой да не казваш. Какво? Има една локация за правя на пари на стадион, никой да не казваш. Аз я търсих, ама не я намерих. Добре, ще кажа. Какво? Ще те кажа. Да. Добре, след като кажа. Яде ли? Мърдни бангия малко, че ме дразни. Тя не е моя. Ще да я мръдна. Така, ще сега се паркирам. Само иди ми джуби в колата, защото ще следва много лошо за тези момче. Коя мафия си? Само внимавай какво правиш. Моля? Това Коя те мафия те си? интересува. Що? Да се горим. Аре. Искаш ли? Господин полицай. Господин полицай. Господине. Господине. Господин полицай. Да, моля. Моля стана полицай, защото си имам голямо желание. Какво да ставаш? Полицай. Тук ставаме дигва от. Как така, бе? Мейли Така. казах, че е репелото и... така. Тебе на репото надолу по улицата, веднага вдясно продължаваш направо, после вляво. Така ли? Добре, аз все пак хубаво ще отида в офиса и ще обещахам да ме изписти с така слушай, така да ме направим, да? И чакай така. Чакам. Има троле, бе, и ще ги бате, тролечета ще ги баве.